толкова много. Аз искам да споделя нещо лично с вас. Пътувайки насам, спряхме в Кичево за малко на една бензиностанция, където от една кола излязах няколко момчета и ни казаха: здравейте, братя, добре дошли, братя. Това беше много вълнуващо, защото ние наистина сме братя и това е исторически факт, който не подлежи на коментар, нито на съмнение. Ние имаме общо минало, общо настояще и надявам се и общо бъдеще. И затова тук, пред паметника на Даме Груев, идеолога на въстанието, аз специално искам да ви поднеса поздравите на Българското сдружение на родовете от Македония и да пожелая на всички вас още дълги години да честваме тази свята дата, да бъдем заедно, ние и нашите потомци, за да се помни винаги това място, това въстание и всички участници в него. Да сте живи и здрави, благодаря ви.